Да, много интелигенция е имало Ново село, много учени хора. Това е направило само гроздето. Тама са продавали вино и са можали да си изучат деца. Тонове вино. Да. За богатото историческо минало на Ново село и неговите видни дейци е писано много. Най-силният ориентир за родовите връзки в селото е кумството. То е ненарушимо и чрез него лесно проследяваме кой род от кой е произлязал. Известни фамилии в Ново село са Ангелоеви, Ангелуцови, Баулови, Бизеранови, Бузови, Базови, каквато е и моята фамилия, Бибанови, Блажукови, Борогови. Най-популярната личност, така и най-известна, това е Тодор Петров, един от бележитите новоселяни, един от създателите на социал-демократическото движение в България, близък съратник на Димитър Благоев. Това е неговия портрет. И в момента ние се намираме в неговата родна къща, която е също музей. Стоенелови, Гайни, Котини, Крумпирови, Ждерови, Запукови, Кукоянови, всички дошли от различни краища на страната. Ако погледнем в миналото, много родоначалници оставили своите кумове в селата на Тимошката долина и дълги години в турско време поддържали връзка с тях. След освобождението, при установяване на река Тимо като граница, тази връзка постепенно прекъсва и дошлите оттам родове си избират новоселски кумове. Общинските регистри се водят от 1893 година и все още се пазят в съвета. Хубавото е това, че след 1944 година, септември месец, почти всички ръководни финансови длъжности в Видинска околия са били заемани от новоселяни. Доста голямо и будно село. Ново село е присъствало, особено в първите народни събрания, постоянно с негови представители. Така, известният новоселянин Петър Мирчев Логофет, създател на читалището в Ново село, читалище Земеделие с 1874 година и участник в учредителното събрание на освободена България. Тодор Велков е роден в Шумен, но се оказа, че в музея в Шумен не знаят нищо за него. Той е избягал на 18 години от Шумен, живял е в Русия, бил е и опълченец, не само е бил войвода на отряда, който е влязал в Ново село и е възбудил новоселското въстание, но след това е участвал като опълченец и в освободителната война. Това, което сме научили от нашите дети и бащи, ако не го запишем и предадем на поколенията след нас, то е безвъзвратно загубено. А това е управителният съвет и тия, които са за читалището, където са помагали. Това повечето са учителки, те всички учители горе. Те са пренасали тук духовността, така, учителите. Може би тия, които идват след нас, благодарение на тези случки, написани на новоселски, ще запомнят или ще се присетят за новоселски език като уникален говор. Хората да бъдат други и да повярват и да почнат да посещават
храма, защото истината е тази. Има Бог, има народ, има държава.